В тежка серия беше Тимът на Север, преди това гостуване във Враца, 4 загуби в рамките на 5 двубоя. Особено тежко беше поражението в Велико Търново с 0 на 6. Ние разговаряхме и с спортния менеджер Недялко Москов преди мача. Господин Русев, Недялко Москов каза, че чисто от гледна точка на проблемите, които отборът има от финансово средство, е бил този стрит в Велико Търново. Вие доволен ли сте от този обрат, който направихте, и от тази промяна в физиономията на отбора в рамките само на няколко дни? Вижте, какво ние дойдохме във Враца с нагласата и мисълта да спечелим тая среща. Момчетата беха мотивирани до краен предел. Видяхте, че както губихме в резултата с 0-2, ако имаше още 5-6 минутки, ние щеше и да победим. Но така е. Поговорихме си през седмицата след тежката загуба, въпреки че така резултата ни отговаря на играта. Видяхте днеска и нашия отбор, че така стоеше много добре на терена, изигра срещата тактически перфектно. Допуснахме, разбира се, грешки, където инкасирахме головите, но момчетата си постараха да обърнат развоя на срещата и видяхте, че изравнихме резултата. И пак повтарям, ако имаше още малко време, можеше и да победим. Спечелихте също Локомотив София с гол в 90-та минута. Днес пак стигнахте до късно попадение, за да вземете точка. Има ли някаква рецепта за начин, по който подготвяте отбора, за да се стига до тези късни попадения, които си решаващи? Рецепта е да играем по-агресивно в атака. Някой път не се получава, но в някой от мачовете си получава. Видяхте, че използвахме и фланговите, и заиграхме и с двама централни нападатели. Гонихме така в резултата, догонвахме в резултата. И когато догонваш, така малко е по-трудно да обърнеш развоя, защото винаги бързаш, прибързаш, допускаш и грешки. Но аз им казах и на полувремето да не прибързваме, да разиграваме топката, да търсим фланговите атаки. Поне и двамата им централна защитника на Ботевград са високи, мощни създатели. И това се получи, видяхте. А това е рецепт, да гониш от първата до последната минута, така да отбележиш гол. Дадохте дебют на вратаря Борислав Тотев. Много ключови намеси за него през второто полувреме. Ако до някъде допусна грешка през първата част, сякаш през втората напълно се реваншира. Изобщо продължавате тази линия да се доверявате на млади футболисти в редиците на Несебър? Разбира се, ние гледаме колкото си може повече така наши състезатели от школата на Несебър да вкараме в игра. Ние сме малък град, не разполагаме с много голямо качество, но каквото има, така даваме възможност да се развиват тези деца. Тотев на вратата, 95-та година, Иван Стоянов, Нуритин Пискюлю, Николай Дамянов, който вкарахме накрая в срещата, той е по-малък. Това е така наше виждане и на ръководството, и на мен, колкото си може повече местни състезатели да намират место в нашия отбор. Победа срещу Ботев Гълбово в последния матч преди зимната пауза ще ви донесе ли този точков актив, който планирахте, към който се стремяхте преди началото на сезона? Ние нямаме като цел да атакуваме първите места. Така нашите шефове в разговор искат да сме по средата в таблицата и да развиваме така нашите деца от школата. Мисля, че класирането след последната среща така ще нас задоволи за първия полусезон и ще видим втория полусезон, като се съберем, какви са решенията и какво ще предприемем по-натам. За финал, нещо, което Недялко Москов каза, че за сега все още работите на малко по-сив бюджет, подобен на този, който сте имали в В група. Очаквате ли това да се промени? Знаете ли, в течение ли сте на подобни разговори с общината, с кмета на град Несебър? Вижте, аз по тези въпроси не мога да отговоря, но ще ви кажа, че нас много не помага общината. Това не е спонсора. Базата е много добра. Аз благодаря на всички тях, че ни помагат. Мисля, че няма да имаме и проблеми в финансово естество и втория полусезон. Благодаря, господин Русев, за това интервю. Успех на вас и на Несебър от тук насетне. Това беше мнението и на старши треньора на гостите Николай Русев след равенството, което се получи във Враца 2-2 между Ботев и Несебър.